Здравейте и добре дошли в канала ми. Искрено се радвам, че отново се появявам в този канал и че отваряте това видео. Лятото приключи и ето го моя финален позинг. Вляво, при старта на изчистването на подкожните мазни съм 58,8 кг, а вдясно е най-ниското ми тегло за този кът, а именно 55,5 кг. Сами може да видите, че когато човек тренира с тежести и има мускулна маса, колко много означават свалени над 3 кг. Харесвам процеса, харесвам и да видя промяната, харесвам и да се чувствам добре в кожата си. В момента бих казала, че искам да поддържам постигнатата форма, а евентуално от ноември месец да започна да покачвам малко килограми с цел да покача още малко мускулна маса, да направя така нареченият lean bulk, без да омазнявам много. Помнете, малките стъпки водят до големите резултати. Не е фатално, ако сте си похапнали повече на почивка, важно да сте постоянни и да давате всичко от себе си през останалата част от времето и резултати винаги ще има. Все пак почивката е част от процеса. Между другото, имам страхотна новина за вас. Проект, върху който Ради работеше през последните няколко месеца, е вече факт. Това е онлайн обучение от 10 урока, чрез които ще научиш информация, която ще ти спести години в лутане и ще те накара да сложиш край на диетите. Може да закупите курса от линка долу в описанието. Вярвам силно, че ще промени живота на много от вас. Вече съм на 23 години. Вау! Усеща се вече разликата драстично, защото когато стартирах този канал бях на 17 години, т.е. минали са 6 години, което не е никак малко. Някакси преди 20 усещането е все едно, докато стана на 20, 30, има много, много време, но сега вече на 23 някакси се усеща това вече по... Улегнало положение, мисленето е много по-различно. Не, сериозно, знам, че 23 не е чак толкова много като възраст и със сигурност има много какво още да уча. И аз съм на мнението, че дори да станем на 40, 50, 60 години, все още имаме много какво да учим, защото живота е едно пътуване и всеки един ден, всеки един момент, всяко едно преживяване имаме какво да вземем като урок. Този влог е супер спонтанен, буквално включих камерата, прехвърлихме сутринта кадрите с Ради на лаптопа, на хард диска, защото трябваше да освободим пространство, за да може да снимам този влог. Просто е така си казах, днес ще снимам влог. Защо е спонтанно? Защото вчера се прибрахме от нашето 10-дневно пътуване с колата. И ако се чудите, няма ли да има влогове от това приключение, разбира се, че ще има, но ще бъдат в семейният ни YouTube канал Радостини Ива Кузманови, както винаги, защото там качваме вече влоговете, на които сме заедно, така преценихме, че ще бъде най-удачно, вместо да снимаме един влог за моя канал, един влог за канала на Ради, и така да бъде разпокъсно, затова решихме, както станахме семейство, да се обединим в този YouTube канал. Линк към него ще има долу в описанието под видеото, може да се абонирате, защото там наистина качваме най-актуалните неща, които се случват в нашия живот. И разбира се, може да ме последвате в Instagram, който ще излезе тук на екрана, и има линк долу в описанието под видеото, където съм най-активна и качвам сторита, постове всеки ден. Във влоговете в семейния канал ще разберете кои държави сме обиколили, но само ще загадна. Посетихме 7 или 8 държави, тръгнахме от България с колата, както казах. Минали сме почти 5000 км. На мен, честно казвам, ми беше мечта такова пътуване и съм много щастлива, че го осъществихме точно по повод рождения ми ден, защото отпразнувахме рождения ми ден в Хърватска. След това отидохме до Италия, Франция и така нататък. Може да гледате влоговете, наистина ще бъдат много яки. Не знам когато е качен този влог, дали влоговете ще са качени всички, но за това се абонирайте и за семейния канал с камбанка, за да ви излиза известие, когато ги качваме, когато качваме всички предстоящи видеа. Сигурна съм, че ще ви бъде интересно и полезно. Ще ви споделя за някои неща, които може да приложите, когато се прибирате от почивка, екскурзия и се качите на кантара и просто видите, че така сте хапнали повече и сте качили килограми, нали, какво най-лесно, най-добре е да направите, за да може по-бързо да влезете отново във форма. Но за това след малко. Общо взето, както се прибрахме с нощи, съм оправила багажите и все още не съм ги оправила. Повечето от вас, които пътуват, знаят, особено жените, трябва сега да се пуска пране, да се чисти, да се подрежат гардероби, да се глади и така нататък, да се пазарува храна, да се готви и много-много други неща. Но това са така, нещата от живота, за които аз лично не се оплаквам,
а по-скоро даже ми е приятно, защото винаги се пътувам, имам един такъв ден, в който мога просто да се отпусна вкъщи, правя си кафенце, пускам си музика, подреждам си, чистя си и просто ми харесва процеса, в който всичко става чисто и подредено отново. За сега съм пуснала две перални, предстои ми трета, която да бъде само с бели дрехи. Почистила съм обувките. Това всичко го направих с нощи в 10 часа вечерта. Просто обичам веднага, когато се прибера, да мога да започна с тези неща, за да може по-бързо да се подреди всичко. В момента часът е 2 без 20, все още не съм яла нищо, като то това всъщност е и най-главното, за което, нали, ще ви споделя след почивка, след екскурзия. Това, което правя, е, че около 2 или 3 дни, в зависимост от това колко съм яла на това пътуване, ги правя почти без въглехидрати и мазнини. Някой път решавам да направя един ден изцяло на белтъчини, но днес може би ще включа, понеже ще тренирам по-късно, ще включа малко въглехидрати и мазнини все пак, но отново ще бъде с доста по-ниско количество това, което ям по принцип, за да поддържам тегло. Целта на цялото това нещо е просто да може да се редуцират калориите, които съм изяла, които са доста над това, което ми е необходимо, за да поддържам тегло. Ради ми звъни сега, ще трябва да му вдигна и ще се видим след малко. Преди около час половина от вас се изкъпах и сега е време да нанеса някои от продуктите, които използвам. Вече откакто я бладисах косата в по-светъл нюанс към русо и полагам една идея повече грижа преди това. Още преди да бладисам, получавах съобщения, коментари как се грижа за косата ми. Ако може да направя ново видео тип рутина за грижа за косата, но просто така не стигна до там, защото честно казано, преди това не полагах кой знае какви осъзнати грижи за косата. Сега смятаме по-добре положението с съвети от салона, в който ходят да ми бладисват косата. Аз там ходя на маникюр, педикюр, лазерна епилация, Encanto Dream в София, се казва салона. Продуктите, които сега ще ви покажа, не са с рекламна цел. Закупих ги от салона Encanto Dream, както казах, в който ходя да ми правят косата. Съответно, препоръчахме да си взема шампуан и балсам за бладисване на коса. Ето тази марка, не знам точно как се произнася, Кюн, може би, не знам, не съм сигурна. Трябва да прочета. Само мога да кажа, че шампуана уха е невероятно и винаги ми е много хубаво да се мия с него. Като това, което правя, е, че нанасям винаги този шампуан, когато се къпя, и след това нанасям по краищата от балсама от същата серия. А на две седмици веднъж нанасям от ето тази маска на марката Yellow за краищата, оставам около 5-10 минутки на косата, така хубаво да попия, след което я измивам. Когато нанасям маската на 2 седмици веднъж, както казах, нещо капе, не нанасям от балсама. И обратното, когато нанасям балсам, не нанасям маската. Тази маска, между другото, е доста економична, защото е, мисля, че да, 500 мл. И стига за много време, защото съответно не се слага супер голямо количество. И когато я използвам на 2 седмици веднъж, наистина ще ми е за доста дълъг период от време. Следващото нещо, което наскоро си закупих, ето тази сметана за коса на марка, която ухае като нещо, което да изядеш, някакъв сладкиш. Марката е Milkshake. Имат и шампуани, балсами, в случай тази сметана. И това, което сега ще направя точно от нея, да си нанеса по краищата на косата. По принцип се нанася на влажна коса. Моята вече е малко по-към суха, но все пак има влажни участъци, просто защото трябваше по-рано да го направя, но няма значение. Ето така изглежда. Първо се разтръсква хубаво. И е така. Охай, хора, на точно милкшейк. Е така, и само ни пръчици липсва да сложа. Когато използвах за първи път, отидох при Рати, е така, бях сложила на ръката и само казвам, помириши. И той, мириши, и вика, това сметана ли? Аз съм купила си сметана за ядене. Тя казвам, не, това е за косата. И така, супер странно. И на мен ми беше странно в началото, но наистина много, много добре се усеща косата, след като попие в нея. Действа за хидратация на косата и също за по-лесно разресване, мисля. И сега е така. Размазвам, хващам косата и то си попива. Ето. Хубаво, трябва да се оглежда косата, защото един път е тук отзад ми беше останало малко количество. В
момента използваме това масло на Шварцкоп Глис, но фризьорката ми препоръча да си купя едно от друго. Аз съм използвала на Марокко Нойл, от което съм доволна. Но сега да спомням с вас, затова ще сложа от него. Около 3-4 помпи слагам. И нанасям по краищата отново. Ради! Ти виждаш ли се? Всички знаем, че косата, след като е боядисаш, особено в русо, какъвто и нюанс на русо да бъде, се изтощава и е необходимо да се полагат повече грижи, различни терапии, да се поддържа. На мен ми правят в салона на Инканто много хубави терапии, за да може да я поддържаме максимално добре изглеждаща. Но разбира се, и домашната грижа е от значение. Ето вижте сега колко по-лесно се разресва косата. Въобще не е необходимо така да я дърпам, да я накъсвам. Нещо, което правя, което мога да ви дам като съвет, за да си запазите още повече косата, е да не използвате преса по възможност. Аз вкъщи нямам преса за коса, не съм си купувала никога преса за коса. Разбира се, косата изглежда много по-хубава, когато се заглади, се изправи, но това гори косата. Единственият метод, който използвам, е за кадриците. Използвам връв за халат или от тази джаджа, която съм ви показвала, една розова, която пак се слага така на главата и се разпределя се косата и се навива от двете страни и спя по този начин и съответно имам кадрици за деня. Не я суша с сешоар. Не използвам сешоар. Зимата ми се налага поради това, че просто навън е по-студено, няма как да изляза с влажна коса дори, не е препоръчително. Ако използвате сешоар, вземете си някаква термозащита, която да нанасете на косата. Между другото, мисля, че този продукт на Milkshake, който ви показах, също, да, Protective, действа и като термозащита. Но сигурно си има и други полезни неща, които може да включите в рутината си. Може да напишете долу в коментарите какво друго вие правите, което ви е помогнало косата ви да изглежда по-жива, по-хидратирана. И говоря конкретно след боядисване, но може да споделите, може да бъде полезно и за небоядисана коса на много хора в коментарите, може да бъде полезно, но общо това е, което аз правя на този етап. Ако променя нещо генерално, също ще ви споделям. Първо хранене в 2,5. Успях да издържам. 2 цели яйца ще си направя заедно с 100 грама от белтъците от джинбим, заедно с салата от домати, краставици и червен боб. При поръчка от уебсайта на джинбим може да използвате код KUZMANOVI5 за отстъпка и подкрепа. Благодарим на всички, които използват кода. Лесно, бързо и вкусно салатката с омлета и отгоре сложих 40 грама авокадо, което е така размазах, за да може да е малко по-вкусно. Време за тренировка. Днес ще тренирам за долна част, като преди това искам да ви покажа и да отбележа моят нов аутфит от Genesis, разбира се. Това е модел Озон, той е от най-новата ни колекция. Има го в някои различни цвята, като аз днес съм облякла червеното и вижте топа колко е интересен. За пръв път имаме подобен. Ето тук е изрязано, също гърба. Е изрязан и стои много яко, като аз сега съм си го навила, просто защото италията е доста висока на клинчето. Искам малко да ми се вижда корема, но иначе бюстието е по-дълго. Ето вижте как изглежда. И съответно може да се комбинира с дънки, къси панталонки, защото това го прави и доста добре за ежедневна визия. В момента съм с късия клин, но от този модел може да си вземете и с дълъг клин. Ето отзад. Всички останали нови дамски продукти може да разгледате и закупите от уебсайта на Genesis или от мобилното ни приложение, което стартирахме на нашия 4-ти рожден ден. Него също може да изтеглите. Линкове ще сложа долу в описанието под видеото. Може да го изтеглите както от App Store, така и от Google Play. Сигурно много от вас се завърнали в родния си град и са приключили следните приключения, но не са доволни от това, че са качили повече килограми и сега се чудят какво да правят. Сега ще ви дам няколко практични насоки, които може да употребите във вашето ежедневие в тези ситуации. Това са и неща, които на самата мен и на Радостин са помогнали, с това си позволявам да ви ги споделя.
Първото нещо ви го вметна в началото на видеото. След почивка намалям калориите по-драстично в следващите 2-3 дни, в зависимост от това колко съм прекалила с храната по време на почивката. Теглото тук може да ви е ориентир. Обикновено за цялостната ви физическа форма и това да се чувствате добре, не препоръчвам да се фокусирате само на кантара, но тук ако, например, преди почивката сте били 55 кг, а след почивката се върнете 58 кг, то разбира се имате задържана вода, поради приема на повече сол, увеличени нива на гликоген заради въглехидратите и също така други фактори, които са рефлектирали върху вашето тяло. Въпреки че всички тези екстра килограми не са излишни подкожни мазнини, то аз ви съветвам да направите едно пречистване, като първите 2 дни приемате само белтъчини и минимално количество въглехидрати и мазнини. По този начин ще редуцирате приетите екстра калории и по-бързо ще влезете обратно във форма, минимизирайки шанса да задържите покаченото тегло. След тези 2 дни, отново в зависимост как е положението с килограмите, може да прецените дали отново да се върнете директно към нормалния си прием на калории или постепенно да се върнете към повечето въглехидрати и мазнини, които приемате по принцип. Второто нещо е допълнителната физическа активност. Тренировките в зала са супер и те горят повече калории, като същевременно и оформят нашето тяло за разлика от просто бягане на пътеката, но какво имам в предвид? Желателно освен тренировките да се опитате да имате повече физическа активност под формата на крачки, разходки, каране на колело и така нататък. Много хора за съжаление са като нас и през по-голямата част от времето пътуват с кола и крачките им са само вкъщи и в залата по време на тренировка. Дори да не искате да свалите килограми, движението е здраве и е добре да приоритизирате разходките повече. Може да слушате подкаст или аудиокнига докато вървите или да се обадите на любим човек, за който все не ви остава време. Ако работите home office, е много добра идея да си вземете една сгъваема пътека за ходене и да я използвате докато си вършите ежедневните задачи. Ние също обмисляме скоро да си вземем такава, тя спестява място и отделно когато се сгъва, може да си я пренасете където пожелаете. Още по-удобен би бил този метод, ако си вземете заедно с пътеката и регулируемо бюро, но ако на този етап нямате възможност, то може да започнете само с пътеката. Смятам, че това може да бъде геймченджер за много хора, ако наистина се използва и заедно с това успявате да сте фокусирани върху работата. Надявам се, че тези кратки насоки са ви били от полза. Вечерята ми е в ето тази малка купичка, която съм нарязала доматки, айсберг, имаме червен боб и малко пилешко, около 200 грама в сурово състояние. В момента часът е точно 8:30 и това е последното ми хранене за деня. Както видяхте, храненията бяха така по-оскъдни, основно белтъчини, по-малко въглехидрати и мазнини, както съответно ви обясних по време на войсовъра, по време на тренировката. Утре ще е по същия начин, вече след това ще вкарам нужното количество въглехидрати и мазнини, което по принцип си хапвам, докато съм в калориен дефицит, защото искам все още малко да бъда в калориен дефицит, може би през септември месец и след това или ще поддържам, или ще покачвам килограми. Не знам точно как ще го направим. Трябва да се консултирам и с брат ми по тази тема. Аз си гледам към таблета, защото много ми харесва моят подарък от Ради за рожденият ми ден, който беше на 28 август. Както виждате, това е клавиатура и кейс в едно за таблета. Ради ми подари таблета в началото на годината, но ми го беше подарил заедно с един кейс, който нямаше вградена клавиатура в него и се наложи да купим отделна клавиатура, която се слага към кейса и въобще се получи много сложно, защото трябваше да зареждам таблета и клавиатурата отделно, което означаваше, че сами всички може да се досетим, че по различно време им пада батерията, докато тук якото е, че мога едновременно да зареждам, просто само включвам таблета и едновременно кейса и клавиатурата, нали, те са заедно, затова казвам кейса, използва батерията от таблета. Така че винаги са наравно, няма как, примерно, излизаш някъде, почваш да пишеш нещо и изведнъж пада батерията на клавиатурата, но всъщност имаш батерия на таблета. Много ми харесва как изглежда в бял цвят, нямаше розово, но отново е много нежно. След като хапна, трябва да направя поръчката ни за този месец от Jim Beam. Обикновено аз започвам да я правя, след което Радия довършва и завършва. След това ме чака още малко оправяне на къщата. Така е, след дълго пътуване, докато се климатизираш и докато осъзнаеш, че вече общото си се прибрал напълно, трябва да мине време. Буквално аз все още имам чувство, че
съм на път. Много е странно. И чувствам умората от пътя с колата чак сега. По време на пътуването не се усещаше, но чак сега я усетих. И ставането сутринта ми беше трудно въобще. Насъбрала се умора, но се надявам бързо да вляза в ритъм. Ето днес направих една много здрава тренировка, с което много се радвам. Утре пак така. Благодаря ви за гледането на този влог. Ако ви е бил интересен, полезен, знаете, както винаги, цъкнете палец нагоре на това видео, за да може да подпомогнете то да достигне до повече хора. Може да оставите коментар долу под видеото, да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте, и всички други полезни линкове са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!